Ултратънкият дизайн с перфектен монтаж на стена ви осигурява елегантни и спретнати класни стаи. Имате богато разнообразие от клавиши и интерфейси. Електронната ни дъска притежава двойни системи с уникални предимства. Изключително ниска латентност при писане и поддръжка на 20 точки за контакт едновременно. Цялата повърхност поддържа писане с тебешири и течни химикалки, водоустойчив е и е лесен за почистване с мокра кърпа или гъба. Повърхността на стъклото е обработена по специална технология, за да бъде с висока яркост, устойчив на надраскване и против отблясъци. ODIN-OS елиминира ненужните стъпки на работа. Кутията с инструменти за задържане не само показва често използвани инструменти, но също така синхронно показва процесите на задачите на електронната дъска. Превключвайте приложения само с едно докосване. Спестява ви време и улеснява работата ви. Дъската ви позволява да пишете с широк набор от инструменти за обучение. Устройства с iOS, Android, Windows могат да предават към Odin X директно с минимално забавяне и ултрастабилно безжично предаване на екрана, без необходимост от свързване към Wi-Fi. Интерфейсът Type-C поддържа трансфер на данни, прехвърляне на екрана и зареждане. С масив от 8 микрофона и 13 мегапикселова предна камера, Odin X може да се използва с различен софтуер за видеоконференции, което позволява ново ниво на дистанционно взаимодействие и мултимедийно смесено обучение. Безжична връзка, HD дисплей в реално време, поддръжка за извършване на сравнение, анализ и анотация на множество снимки. Дъската разполага с безжичен микрофон. Операционна система Intel i3, i5, i7. Двойна операционна система. 3 софтуера. Вградени колони. Множество портове. Безжичен микрофон. Операционна система. Безжичен визуализатор. Поддръжка на цял екран и магнитни панели за писане. Направете образованието по-лесно, по-приятно и по-продуктивно с електронната дъска Odin X Smart.